Здравейте, скъпи зрители! В това видео ще ви покажем с какви инструменти и с какви абразиви шкурим финишна шпаковка преди боята. За шлайфани, шкурени, как се казва точно, идея си нямам, ползваме три вида инструменти. Стария жираф на Фестул. Ето го къде. Това е стария жираф фестулския. Новия жираф Блянка на фестулския. И за дребните детайли ползваме вибрационен шлайф, или как се води, това не го знам. А ето и малкото, птицата. Това е за по-недостъпни места, за ъглите. Ползваме него. Ползваме абразив на Фестул мрежа. Мрежа 180. Ето е какво представлява. Това е на фестулската мрежа. Също ползваме и на мирка. Ето е на мирка. Така, 180. Понякога може да ползваме и гранат на Фестул. Това е за големите жирафи. За малкия инцентрика ползваме 220. Ето тази обикновена шкурка. При него 220, защото той е по-агресивен и с 180 може да събори цялата повърхност. Затова 220 прави го перфектно. Номера и модела на шкурката зависи от това с каква шпаковка сте шпаковали. Тези, които ви ги показвам, мрежата на мирка и на Фестул, ги ползваме при борополимерната шпаковка, защото тя е много твърда и нямаме проблем с този абразив. Ако е друга шпаковка, има по-меки, средно меки, може да имате проблем с тези неща, които аз ви ги показвам, говоря за абразива. Може да се дигне нагоре, може да не се ползва мрежа, може да се ползват гранати, обикновени шкурки. И така, всичко зависи от това с какви материали се работи. Малко за жирафите. Плюсови и минуси. Това е новия модел. Значи плюсовите на новия модел. По-лекичък. Има си LED лента тук, която служи много добре. Може да не ползвате други усиления. Но накрая всичко зависи от качеството, което искате да издавате. Вакуума му е много по-добър и горе-долу доста повече събира праха, отколкото стария жираф. Това е при новия. По-лекичък, по-удобен. Самото шкурени при новия жираф става по друг начин, заради главата му, която е по този начин. Стария си, стария. Ето го, тук. Този е чрез въртени. Нали? Стария жираф главата, а новия е на ецентрик, там где го знам как се води точно. Но при нас има един проблем, че ние сме свикнали 5-6 години с стария и трудно минаваме на новия, но това и ще стане с времето. Това са плюсовите, нали, на новия жираф. По-лекичък, вакуума е по-добър, има си и LED лента. Плюса на стария жираф е, че тъй като е чрез въртеливо движение, стария жираф срязва повърхността. Ако имате неравности, той я срязва. А новия, тъй като заради променената глава на там ецентрика, той върви по повърхността. Това е основна разлика за нас като майстори при издаване на финиша и зависи какво ви е нивото на издаване, се ползват един от двата. Нали? Това е запомнете, стария срязва, а новия върви по повърхността. По време на шкурени ползваме и осветление. Това е фестулската инспекционна лампа. Ползваме също тази, окото, голямата. Имаме друга, тя е руска, няма я на пазара. Подарък ни топе. Това е по-добро, не по-добро, но по различен начин показва повърхността от фестулската. И скан грип също ползваме, но ние го ползваме повече при боядисването. Бърза вметка за лампите, с които работим ние. Тези лампи, тази инспекционната,
не е направена клиента да приема обекта с нея. Тази лампа е направена за хора като нас, които сме майстори, да работим с нея, за да си улесним работата и да нямаме проблеми на финиша. Защото всички знаем, че финиша се вижда, когато се боядиса. Тези лампи ни помагат да си направим основата по-добра, нали, спрямо нашите си виждания, а не да се издава обект на тази лампа. Това е работна лампа. Тя не е направена за клиента да ходи с нея и да свети по стените. Това е. По-нататък в други видеа ще ви покажа как се издава обект. Ето сега ще ви покажа на обикновена светлина. Може да видите, стената е перфектна. Тук и да го въртим. Всичко е топ. Това е дневна светлина, да речем. Всичко е перфектно. Спираме я и спускаме нашата си лампа. Хоп! И може да видите, абсолютно всичко почва да се вижда. Това е разликата. Тази лампа, която ви казвам, че тя помага на нас да работим, за да направим основата подходяща за нашите изисквания. Тук може да видите дупки, фугата леко се личи. Ето, идеално равна е, обаче се личи, защото тук съхне шпаковката по друг начин. И сега ще ви покажа как ще корим и с ноя, и с стария жираф, а и тук да стане всичко перфектно. Започваме с стария жираф. Шкурката не е нова, хъркали сме малко, на втора, на четворка петица вакуума. И ще започваме да шкурим. И може да видите какво се получава. Перфектна основа. От това по-добре няма на къде. Това е основа Q3. С много леки светлооттенъци тук-там. За Q4 вече е, нали, всичко трябва да е перфектно. Но това е една основа много добра за гордо всеки вид клиент и критерии. Видяхте, всякакви дупки има, черти от ножои, всичко става еднородно. Еднородно, но това се дължи на шпаковката. Чисто нова шкурка, когато е, вакуума е наполовина, това му е вакуума наполовина, скорост първа. И започваме да хъркаме. Лампата я спираме. Как се е останал тук в най-тясното да работим? Ето, това е по принцип как се шкуриш, колко прах има при стария, при новия даже няма. Има, но е много по-малко. Също и смирка става. Горе-долу инструментът е важен, но е важен и материала, с който ще пакувате и по начина, по който работите. Това е горе-долу. Тук най-важното е, че нямаме язви
нямаме сипани, нямаме абсолютно нищо. Сега ще я покажем и на тази стена. Вчера сме я шпаковали с валяка. Ще видим на нея как се държат двата. Ето, показвам ви в какво състояние е преди да почнем да шкурим. Да си представите как изглежда шпаковката. Изсъхнала. Не е като да лъска. Дигаме на втора. И ето какъв ви е резултата с Ноя жираф. Перфектна основа. Това остава за поправка, тъй като вчера някой барна от къгъла, който и зашамари. Ето го. Ноя не можел да шкури, не знам с какво ставало, не знам защо ставало. За нас става на инспекционна лампа, всичко си перфектно. Сега надолу продължаваме с стария. Плюса, още един плюс има Ноя жираф, тъй като главата му и така се движи, може да шкурите ето така. А с стария, малко или много, трябва да седите на една страна. Но това е по-удобно по време на работа. И сега започваме с стария, на втора, четвърта, почваме да хъркаме. Разлика е огромна. И това е. Сами може да видите разликата. Стария жираф шкури малко по-бавно от Ноя. Ноя видяхте само направих 3 движения, 4 и беше готово. Тук иска малко повече усилия. Но като цяло крайният резултат е един и същ горе-долу за нас. Има сега лека разлика, но няма кой знае какво значение. Това беше, скъпи зрители,
за това как шкурим, с какво шкурим. Помъчихме се да ви представим максимално, но проблема е, че всичко е бяло и камери-мамери всичко се фокусира много трудно, но то няма как. Но горе-долу мисля, че се вижда, нали, какво се получава. Горе-долу не е важно с какво шкурите, а какво шкурите. При нас, ви казах, много видеа, Боруш паковката ни реши абсолютно всички проблеми. С нея достигаме до перфектен финиш. И това си има значение, както и с каква боя се бойди, с какви грундо и така, всяко едно нещо трябва да се има в предвид. Това е за сега от нас. Довиждане, до нови срещи!